Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате, не си играем Minecraft Build Battle. Хуу, кога да съм правил Build Battle, хора? Просто това ще бъде нещо невероятно и надявам се успешно, защото принципно правя глупости. Както виждате, от сега нататък може да волтваме, което ще бъде готино. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Дайте по-добре River, нека бъде река. Нека бъде река! Стига бе, как торч бе? О боже, това ще бъде пълна глупост. Стига, не, не. О боже, ще правим торч. Така. Колко як торч може да измислим? Еми, сега пичове ще те разберем, просто аз избраха най-тъпата тема. Ева, пичове, ева, ла! Така, по-скоро няма да направя такъв торч. Предлагам да направим нещо друго. Една газова лампа. Това също ще бъде прието от хората като торч. Така че не мисля, че ще има абсолютно никакъв проблем да направим газова лампа. Освен това, ако се чудите защо снимам без фейскам в GTA клипа с Торита, обясних, просто същото е и за сега се отнася, клипът е заснет вчера и така, сега да направим торча. Същото от това няма никаква нужда, нека го направим просто и тъй. Предлагам този път да спечелим, отдавна не съм печелил, отдавна не съм играл, като цяло съм много хайпнат, така че време е! Време е и ние да спечелим нещо и да се гордеем със себе си. Само че, дали това ще стане в този живот, еми, сега, какво да справим? И да не стане, и да стане, живи и здрави! На моменто. Как ще го направим с дръжката? Holy fuck, трябваше да го направя несиметричен, че... Сега не мога го направя, че дръжка. Добре, 3 минути на разположение, ще се справим, пичове. Предполагам. Ето сега от тук ще му направим една дръжчица, която дръжчица нека бъде от... Ето това нещо. Хоп. Хуля-ля-ля-ля. Така. Тия стълбички, тия стълбички. Ето тъй. Фак. Та-да. Това ще гори ли? Да, ще гори ли, не знам. Това го подсказах и така. Често казвам, но това е пълна простотия, дето върша. Но все пак... Build Battle, всичко е позволено! Опса! Трябва ми... Чакай, аз бях тук, бе! Трябва ми... Трабдор! Фак! Ето го! Забрал съм къде следят нещата, бе! Защо? Бъгва понякога. Ето така! О, изгасих лампа, а, това, фак. Добре. Ще се справим. Ще направим най-яката вълшебна лампичка. По-скоро това няма да е вълшебна лампичка, имам предвид, това бе. Сериозно? Къде си? Фак. Това се води за някакъв торч. До някаква степен. Надявам се хората да ме разберат. Ако не ме, здраве да е. Все пак. Не ме интересува кой знае колко
какво можем да добавим. Принцип някакъв ефект може да добавя, но често казано вече няма никакво време. Айтем. Ето така нека бъде. Еми малко го плескахме накрая. Оу, фак. Еми, ще дам окей, все пак е торч някакъв, не е нещо тъпо. Това си е чисто копия на Minecraft торча. Нека дадем гуд на това. Да, знам, че нашето няма да бъде най-якото. Не. Това няма как да спечели, няма да го сувам просто. И аз можех да направя. Аз е такова исках да направя, но. Целта е нещо интересно да се направи, като моята простотия и това. Това е просто една. Но една пръчка с блокчето отгоре. Да факт, това е баба може да го направи. Ето това вече е нещо по-готино. Е такива ефекти, ако бях добавил, 100% ще я спечеля. Не, че сега нямам шанс за спечелване. Това пък няма нищо общо. И сега, ако това спечели, аз просто ще си удържа главата. Да видим. Можем да му дадем епик. Няма лице, иначе Legendary веднага му давах. Моята вълшебна лампичка, или по-скоро някакъв торч, който... Той пък ми отвори и влезе вътре да се пече. Брат, спри да се печеш. Това е so cute! Ако са момче и момиче, ако са хомо, просто не е толкова кул, но ще дам Legendary, това заслужава да спечели според мен. Това по никакъв начин не показва, че трябва да спечели. Не знам, искам да бъда поне в топ 3, моля ти се, сега все пак направих нещо готино, не съм чак толкова зле. Това... Мале, е това е мега як торч, само че... защо го е направил по този начин? Ако го беше направил по друг начин, можеше да спечели със сигурност. Мале, да бе, то... Ей, то банан не сме го май виждали все още. И сега отива приема, нали? Да! Аз как познах просто ужас, ужас. Не. Това е абсурд, абсурд да спечели той. Мога да гарантирам, че или у вас момичетата... Ти ебаваш ли се? What the fuck, аз съм на 10-то място. Стига бе, толкова ли грозна ми беше, хора? Я напишете в коментарите дали наистина нещо, което направих, беше толкова грозно, че чак за 10-то място. Мисля, че беше доста по-добре от другите, където са копирали просто торча. Все пак идеята ми беше по-различна от тяхната, а не просто да сложа един торч на земята и да го прекопираме, the fuck. Заслужах много повече от 10-то място, според мен, не знам. Кажете ми вие как мислите в коментарите. И освен това, хора, кажете на какви Minecraft мини игри искате да гледате в бъдещето. Та не забравяйте да харесате този клип, да оставите коментар с това каква игра искате да гледате за в бъдеще и да се абонирате за моят канал, ако сте нов човек и не ме следите. Освен това, за всички, които не знаят, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите в описанието, като Instagram, Facebook профил. Освен това, хората, които не знаят, във Facebook приема абсолютно всички. Така че, който иска може да ме добави в профила. Но има едно единствено условие. Не спамете хора, защото във Facebook страницата отговарям и аз и брат ми достатъчно. Та няма смисъл да ми пишете и в личният Facebook профил, защото реших просто да ви приема. Няма смисъл да не приемам. Знам, че има много спам, има много хора, които ми звънят постоянно, но аз няма как да вдигна най-малкото. Искам да говоря с вас, но проблема е, че много хора ми звънят едновременно, много ми пишат едновременно. При положение, че дори аз не съм у нас, съм от телефона и съм в даскалото или нещо от този род и по време на тренировка и такава глупост. Разберете ме съвсем нормално, просто ще ви приема като приятел във Фейсбука. И това ще бъде всичко. Ако искате да си чатите с мен някъде или да питате нещо, просто го направете във Facebook страницата, защото в профила просто нямам тази възможност да ви отговарям на абсолютно всеки от вас или ще отговоря на един, той после ще продължи да ми пише, защото ще видиш, че ще му отговоря. И просто става пълна лудница. Да просто пратете покана, ще ви приема и това. Ще бъдем просто приятели. Пък ако нещо направя, мисля да направя една група, където вече да си пишем така по-лично, ще може вече да си чатим от Facebook профилите. Та това ще бъде всичко от това видео и чао-чао!